позиционна игра, свързана с изграждане на умения и навици в фаза атака за разсичане на коридор, създаване на коридор и разсичане чрез комбинация 3. Съответно, фаза защита е защита на коридор, като имаме човек, който излиза на топката и задачата на останалите е да се пренаредят възможно най-бързо, така че да не остават коридор помежду си. Заобикаляме веригата. В случая забрави седми номер да се върне. Тук в случая пети успя да пресече топката и съответно белите не реагираха в защита и бяха наказани с гол.